И какво става, хора? Аз съм Олдел и с мене Аленгай и сме в Icecraft. Прибиват. Добре. Това се развива тук, там е промишено, тук ще правим пристанище. Ела да пояздим. Чакай. Имаме доста поне 6, ако не са онзи. И всичките са седла и брони. Доста неща намерихме, не знам казват. Какво ви покажа? Тук няма нищо още. Само така. Това тук ще бъде нещо като колонки. Така нататък. Енчанти. Тук на 3 кирки имаме. Една силката, че ми дадат на момчем. Тук е меч, където се паднат на обекта на 30 левел. Много точно за тази работа. Ще му се лошарт на стъпица. И ще стане много добър меч. И събирах доста книги Protection единички и имам 2 Protection тройки. И де-факто като събера 7 левел, ще си направя първата книга Protection 4, събирам сет. Така, ето, 7 левела. И след това ще си вложа тази Protection 4 на често. Да, имам често. Кажи нещо, Елен. Нещо. Кога да кажеш, ти си обясняваш там. Обясни ти. Какво да обясня? Ти обясни всичко. Чапа всичко, не съм обясни. Все нещо остана. Имаме тревен благ. Много ме дразни граса. Обичам да няма фас. Така вече приятно. Сървъра го хоства в Frozen. В смисъл и той е собствен. За който не знае, сървъра е private. В смисъл за стрейти трябва да пуснете кандидатура, но не знам дали има свободни места. Затова трябва да проверите в канала на Frozen и крантата. Ще го има в описанието. Да, тук това е... ще бъде ферма за овце, но не е донаправена още. Ма няма овце. Да, и не е донаправена тази ръчка, като такова ще включва и изключва тези Power Rail, така нататък. А сега да покажем какво има по честовете. Влезе. Така, тук чета еничните книги на първи левел. Имаме доста efficiency. Имаме една книга efficiency 5 от един дънджен. Какво печеш, бе? За какво печеш това? Ще правя често му пенаталка. Чакай, бе, човек, тук е само за полушници. Нямаме място с другите често. Верно ли е? И када няма, бе. Имаме 30 диаманта и отделно всеки от нас има 15 някъде. 10. Да, 10. Но дадохме назаем на Крейзи. Цел не назаем. Той ми помага доста. Ние му помагаме от страната. Не знам за какво правя този стомбрик, ама така. Както сега ще видяхте, Ален заглуши тук фермичка за Недърлард. Добре. Тук легла. Не знам що се три. Тук ферма за кокошки без кокошки. Скоро и кокошки ще има. Но скоро. Тук е по-брат на началото. Не, всъщност това не е моята брадва. Не, моята брадва имаше друг енчант. В аз моята дадох на тази е на Butterfruit Mine. Не, той не казва да му вземе айтемите от къщата. Да, не е че. Тук показва киловете, аз имам един. Ален има 4. Има 4, защото само са ледови. Демек, че са фалиш, ще обясни на хората. Ако обичаш. Килнахте 3 пъти. Да, и килна Крейзи един път и после едната саднахме.
С уния табелки. Да. И ти не искаш да влезеш в игра даже. Вие ми палихте краката. Трябваше да се заядеш. Тук два приема стандарт. Крейзи не съм го бил. Тук един Envil, Enchanting на 30 левел. Книгите ги показах. Такерка. Unbreaking Fortune 363 също има и Crazy. И имам една Unbreaking 3 Silk Touch 1, но е в Crazy. Много неща са Crazy. Я виждали вече имаме дали някой събрал яйца? Имаме Sandball, Iron, много скоро. Ще предложа някой 200 яйца за един диамант. Тук си направих малко куки. Тук си има доста плочи. Но доста от плочите са еднакви с... еднакви, да. Тук. Койно. Магма крем. Кошенки. Да, кошенки. Да, чест. Я почне прашник, пушен. Аз той има малко направим. А я само за спид. Ето. Тук Прави за стрейт. Да. Няма смисъл още. Ела да метна една полка. Чак. Да ми пане много. И да. Ладно. Мишо Шамахер. Вижте, единичка тук. Единствено, който не съм показал са фермите ни. Те добре Ален го измести. Моркови. Аз по морков картоф. Тук моркови, а пак има едно изместено. То ванили. И да. Избираме ги към всичко порасте. Имам малко изтъчени картофи. Малко бавен превоз нагоре, но някой знае какъв проблем. За бъдеще може да го направим като един асансьор, асансьор. Писто. Не показах вписани конете. Имахме първоначално един, който намерихме близо. После Ален да ни доведе един и ги разрушихме. Първоначално водих 4, ама измряха. Да. Абсолютно всички коне май, без един, скачат 3 блока и половина. Единия скача май по-малко от 3 блока и половина. Средно бързи, ама има някои по-бързи. И почти всички са с 13 сърца. Има няколко кръсти, ето обили. Е този... Чак Норис. Кой Чак Норис? Да не си представя някакъв... Този е Пончо. Аз му казах да го кръсти по един друг начин на този кръсти. Той не чу, го кръсти Пончо. Но пак да. Този кон изглежда много добре с Iron Boy-то ни. Имахме 2 Iron Boy, но някой ни открадна една. Няма че. Те остават ми 4 лева. Най-накрая ще енчаш кирка. Ела тук с правата лопата. Обчис не мога обаче така да спи. Не. Дай 3 лева. Не, това всяко. Тук този скайп малко или много товари, като говоря. Изпада PPS-а с 5, 6. 7-8. О, не, без мулт, дайте и касно много. Гледайте лефт. На мен ми трябва нож. Той без друг става ден. Мечът ми е само в новек. Едно... Това...
скоро ще дойде още по-добър. Сега малко ще си събера левел, за да мога да си съединя книгите. Защото... Да, крипърите не... Като гръмнат не... Силни гърмат им. Взимат само кръст. Нищо друго. Не разрушават сърцето си. Взимат ти достоинството, че не си ги убил. Сега. Те са камикадзата. Ендърмен мога. Камикадзе. Зомби. Не се го ендърмен. Ама гъл е. Ама е тишно просто това. Ама гъл е. Че трябва да се направи Чак нещо. за първи път ми се налага пред нощта да отстъпвам. От бой. О, тук. Оф, скелетън ли бе? И сега малко да се заради кръвта и ще ги притрепа да пуца. Първе е долу. Ево. Не трябваше да го гледам всичко. Тук малко зомбите да пусни. И че ги притрепа, да ги ликърче. Успел. Оправим тук. Да, както стана с миналите, нали? Друго стил. И пак не се, май няма да се бъде седни на така. Аз па не им поръчках, не честно. Малко ще се позбиме още далево. Още нямаме като грайндър, намерихме много спаунери, наистина са много далече и няма смисъл да правим там експертарно. Да скоро ще правим моб грайндър. Ще вали XP много. Само това чакаш, нали? Да. Денонощно ще съм там. Ти само обичаш да енчантваш, ама си имаш най-малко енчант от всички. Аз имам най-много, защото съм енчант осък. Аз умрях 3 пъти на 25 лева. И няма нищо. Човек, аз вече имам повече от половин чест с скинки на първи левел, да че ги съединявам. Протеч. Не само. Имам супер много efficiency, сигурно има за 2 efficiency петица. Имам супер много sharpness, имам няколко лапа infinity, те не могат да се съединяват. Съедини малко и efficiency 5 да стане си инчарно такова. Скоро ще направя тази кирка efficiency петичка. Така, тя без това сега не съм сигурна дали мога да се продава. Така се лево. Един левел ми трябва на мен. Мен ми трябва това да се един от 2000. Ама... Ще видим някакъв моб. Да се надяваме, че тия ще стигне тъпите. А за какво не иска само ми гърма да е? Половин XP ми трябва, не е честно. Преди да почна да снимам, един не гръмваше, един. Ти снимаш са. Да, ти сега не знаеш ли? Защото викаш, що не снимам. Не бе, ти не ме разбрал. О, сега ти го седми. Един моб, два маса. Его е. Ги другите ми жертви. Не отвън стои. Не отвориш. Сега остана само един крипър. Да, тук живееше бъдър бит, но се излезе. Рада мога да съборим къщата. Не, с какво? Добре, отивам да си идна книгите вече. Не дей, че след време може да се върна и ще... Аз имам снимка как ми е да. Не значи... Няма ли зомбита, бе? Зомби, няма да умреш от огъня. Аз сега съединявам вече книга по Protection 3. Хубаво, че заваля. Много. Какъв то път тук, къде на то. То редко пише, не мога да се разбера нещо.
Ето тук има една овца. Намерих. Ето първата ми книга Protection 4. Ender Chest, който нарочно ми направи, така да не се отваря. По това начин. И се отваря макси. Това е чак. Така заваля. Мразя. Завали. Тя се случва да изидея. Дай половин чертичка от XP. Къде беше да изгълне? Нема му убиш, нема му убиш. Да, стопирам клипа за малко и се връщам след се. Върнах съм. Така. Човек, за какво го лъжи сега? Да, нямаме никакви дъргови. Защото още не сме задали за цел, няма специално още да събираме. Пък и на ония ред, той само каза, че му е паднал късмет. Не ги е бил нарочно за глави. Sugarcane. Направиха паузата съвсем за малко всъщност, да оправя едни настройки, че малко ми дропваше фреймовете и си го нагласих за твърдо 30 фрейма. Ого, кажи му, че имаме към 3 книги Sharp 5. Мама 5 бе. Да, само не знам дали не са точно 3, но... Ма са доста човек, смисъл. То меч скоро ще бъде направен. Остават ми 3 чертички и половина. На кое? Ела да търсим някакви мобове, той без това стане скоро нощ. Нема мобове, той проблем. Да, ма. Те измрях. Кой е тук на прасе? Къде? Да не прави само пак ферма за прасета, защото ще мога да ище. Не, какво? Не дай да никога. Ще убия. Алиен, къде си? Къде си? Имам изненада за теб. Да видиш. Къде си? Кажи къде си? Значи не е изненада. Ще ти дам моята кирка с Efficiency 5, Breaking 3, Fortune 3, ама. А ти на канала, дето на нашия канал, общия, ще правим ли 150 subspatial нещо? Добре. Е, това ми е подарък. Сигурен? Спри са, вече съм на малко. И нямам стрелет, подарявам ти това изхъпено. Носи си го със здраве. Сега чак, уф, чакайте. Значи да се правим Diamond Chest Plates. Не, няма да ползвам тия Diamond, ще ползвам общите. Какво? Ами давай, направи си. Diamond Chest Plate. Искам и 9 левела и имам Diamond Chest Plate Protection 4. Да, смисъл, това е ще си подготвям броня за Ender Dragon и за Wither босса. Ти си бил Wither. Аз може и сам да го обявя с Crazy Nice.
Да, Фрозън каза, че Ender Dragon ще добиме общо целия сервер. Така че... Ете, вече това Бъдъркут каза, че го е намерил. Той каза, че го е намерил без да иска. Да, знам, човек, не виж какво съм. Ние с Крейзи решихме, имаме почти достатъчно материали да търсим Ендър и скоро ще го търсим, независимо. Все ние ще го намерим, но няма да бием дракон. За да... в него той е специално. Така, да, това беше някакъв такъв информативен епизод, дето не правим нищо. Но, въпреки това, не се надяваме да ви е харесал. Абонирайте се за общия ни канал и посетете моят канал Long Plays Game и се абонирайте. Това от нас. Надяваме да ви е харесал.